Пичове, положението е много сериозно. Вчера аварирахме, не успяхме да стигнем до крайната точка. Малко след като слезнахме от трансфагараша и мотора тотално умря. Оказа се, че не зарежда. Никой не спря. Подминаваха всякакви мотори, включително и много български. Ама, да, както и да е. Леко съм разочарован, ама нищо. В крайна сметка спря едно момче тук местно. Местно от Букурещ каза, че живеело. Ама румънец. Опита се да помогне каквото може момчето. Намери някаква пътна помощ. Тя така на удруса, че е педна фантазията, ама какво да правим? Нямаме избор. Успях да намеря някакъв сервис тук в Сибил, дето работи. Те пък повечето до 4:30, максимум 5 часа. Викам, закъсали сме, нали? От чужда държава сме. Не може ли малко да изчакате това? Не може, вика, утре. И това са мотористи. Бах, аз тия мотористи, честно. Намерихме в крайна сметка един друг сервис. Едно момче, дето така му е странично. Сутринта ходи на една работа, следобед се занимава така с сервисчето. Закрепихме положението. Не знам сега дали зарежда. Вчера премерихме, зареждаше. Не е това, дето трябва да е. Ама пак зарежда. Мен си ме е шубе обаче, затова съм изключил абсолютно всичко. Тук индикатори, quick-shiftъри, mix-shift, всичко. Ни мигачи ползвам. Изключил съм включително, сега ще кажете опасно е, да. Ама съм изключил стоп машинката на предната спирачка. И ако видя някъде зор, просто цъкам и задната да светне. Съгласен съм, че е опасно, ама отчаяните времена изискват отчаяни мерки. Другото нещо, което мислих да направя, е да купим 2-3 акумулатора, да карам докато може, след това сменям и така нататък. Ама сега като зарежда, се надявам да не се прибягва до такива мерки. Да, днеска сме се прицелили направо към вкъщи. 600 и някои 650 км мисля, че показваше. Ще видим докъде ще стигнем. Надявам се поне да успеем да си влезнем в България. Влезнем ли си оттам, вече е лесна работа. Ако трябва по екон, ще го пусна мотора. Варианти много. Ама зора е да си стигнем до България. Ще минем пак, поне ще караме по готини гледки. По трансфагараша ще минем, защото тук другия проход, който е по-бързия, е затворен. Да, караме по най-бързия път, магистрали, това и така нататък, защото да. Обаче сега другото нещо, което е, нали, хората като кажат всяко зло да за добро, до някъде се е така, защото това момче много пекано излезна. Полафихме си след това, бирички, туй-тилнуйте, 1 часа вечерта се прибрахме. Още едно момче дойде, с него мухабет. Да, в крайна сметка сме поканени на мотосъбор септември месец и живот и здраве, ако всичко е наред, ще дойдем да се видим пак с момчетата. Направо приятели станахме. Да ги уважим.
То пък това момче, дето, нали, с сервиза, в събота тръгвали за Албания, после Гърция и така нататък. Той вика, знам какво е да закъсаш в чужда страна. Много пекано излезна момчето. Тя го беше срам пари да ми поиска. Колкото прецениш, вика. То така най-гадно, ама да. Та така, с нощи нищо не ми се снимаше. Смятам, че ме разбирате какво да ви снимам. Как седим там на отбивката и минават. Няма каски на земята, нали, знаци. Не, няма, братче. Минава се едно сме някакво дърво. Всеки. Не знам какво става с това моето общество, честно. Аз, ако видя някой е така, отстрани винаги съм спирал. Включително и за някакви глупости. Последния път е така, като спрях, бяха момче и момиче, гледам го момчето нещо наведено, викам, тук ще има някакъв проблем. Обърнах, отивам, викам, какво става, всичко наред ли е? Наред било, той си оправил бутуши човек. Ама да. Та така, това е, пичове. Леко съм разочарован. Лошото да ви кажа е, че не съм учуден. Не съм учуден. Както и да е. Няма да обсъждаме такива работи. Гледаме си нас си. Надявам се всичко да е наред. Да успеем да се стигнем до България. Хайде! Пак отиваме към планината. Сега тук ще ви покажа къде бяхме аварирали. Къде висяхме. Малко е ладно. Малко е ладно. Аз днеска не си сложих термобилето. Махнах даже под платата, защото вчера си беше топличко. И днеска ще бера студ. Тук някъде беше, да, там на ония завой. Да, там където, кой това, бушче ли, джипче ли, чак. Ето, тук, без сянка, без нищо. Не знам колко време, ама час-два може би, отвисяхме тук. Тук няма какво да снимам пак. Ще ви снимам живот и здраве горе, като се качим на гледките. Доколкото е възможно да позяпаме. Не знам дали ще спираме. Дано и да няма много трафик. Сравнително рано все пак отиваме. Ама ще видим. И чак влажни петна има. От какво това? От Русали. Вчера уж пак тръгнахме рано да се качваме, ама качили не беше чак такова студено. Беше ли? Значи сме били по-добре облякани. С термобило изпод плата. Айде, дойдехме пак на гледките. И никога няма ми омръзне този проход. Особено е тук горе, като се качиш. Аз си кефа. Оп.
Не ли ви е ладно? Ей, виж лифт. Днеска виж още по-ясно. Виж чак нататък как се вижда. О, тия с това. С това 125-тичка двама. Едър зор. Немски. Тук трябва да пусна фара. Да бе, ама ние не се виждаме. Тук ще снимаш ли? Що? Ей, какво ти е напрегнато? Ще се приберем. Да. Да. Това е икономия, майна. И на гориво, и на ток, и на всичко. Нали тъй? Ще видим, зависи колко ще ни убият инерцията. Дали е тъпичко ти да караш там на скорост, уйти някакъв мотор, дето изгасен да те настигне?
Якичко е тук, якичко. Колкото откачим по инерция, откачим всяква. Да. Не, много ще е рисковано да ги подминавам без да пава. След малко ще трябва да запалим май. Не, просто няма наклон, им давам преднина. Не, тук то виж сега се засили. Да. Той вчера тук докаши, от другия край не. This is normal! За много спел. Вечката. Ецо! А ти като ходи при нея с малките? Това не е много малко, момиче. Сред, тинейджърче. Направихме една почивка тук след прохода на същата бензиностанция, дето бяхме и вчера. И продължаваме сега. Малко ми е тъжничко, кривичко, като ги гледам така другите колеги как отиват нагоре. Не, че ние не се връщаме оттам. Не, че вчера пак не бяхме. Ама едно такова горчиво чувство има, че трябва да се изнасяме така набързо. Следващата спирка, ако всичко е наред, или ще е някъде преди границата, или направо на Русе, че 200 и някой километър го дават, обаче 3 часа, което, нали, леко притеснително, 3 часа и нещо. Ще трябва да минем пак по ония гадния път по магистралата. Чакайте, че направо ми се завърза език. Сега тук ще фанем магистрала и после по някое време ще трябва да слезнем от нея, както там преди 3 години, като се прибирахме. И ще минем по ония гадния неравен път преди границата, преди Гюргево. Ама няма просто откъде. Другия вариант е да ходим чак до Букурещ, оттам да обикаляме. Не. Тъчове! Не знам дали ме чувате! И аз не се чувам! Още малко, 1 километър и слизаме от магистралата. Майко мила!
тук сме. Предния път минахме от тук, като карахме по магистралата. Там преди 3 години, като минавахме. Дано да се включваме така сравнително късно в бунестия път. Или в нашата посока, този път, посока границата, да не е чак толкова, защото беше ужасно, ужасно. Добре започнахме, не е чак толкова зле пътя, ама не знам дали ние сме се включили късно ли, рано ли, защото като отидехме към Питещи беше гадене така известно време и после се пооправи. Не знам, мисля, че сме преди ония град ли е, село ли е там, Чинпати или как, Чинпати или по-към границата сме от него, което значи, че тук би трябвало да е още гадния път. За сега е добре, дано така и да си остане, защото имаме още много километри. Днеска, ако всичко е наред и успеем да се приберем, ще поставим нов личен рекорд за най-много километри за един ден. Ама далеч сме още, така че няма да правим сметки. Целта за сега се оставя да влезнем в България. Оттам вече като влезнем, по-така ще ни улекне, защото знаем, че имаме опции. За сега няма някакви индикации да пада акумулатора, да не зарежда. Всичко си работи, което значи, че или зарежда, или че има още акумулатор. И в двата случая ни устройва. Ама разбира се, предпочитам да си зарежда и всичко да е наред. Оказва се, че съм се объркал, пичове. Не сме минали Чинпати. Току-що го минахме и се започна с ужасните бабуни. Още 40 км. Ей така. Ще трябва да караме. Нито скорост много се държи, нито нищо. Поне вече сме близко. Ей така става. This is normal. 40 км е така. Те тъй, на Родео. Ти път е честно. Иди карай, въри карай. И караме с 80, няма и 80. Смятай. Ти пътя и чудото. И от тук го дава най-бързо. Значи другото или много заобикаля, или не знам какъв е ония път.
по-вероятно да заобикаля. Газа вече почва да ме боли, краката почват да ме болят и тук по този път всичко почва да ме боли. Успяхме да се доберем някакси до Гюргево. Пътя е ужасен направо и казвам, пичове, ще се разпадна. И аз, и мотора, и това не е нормално, такъв път направо. И вета и тя ще се разпадне. Всички ще се разпаднем. Дано да няма сега много опашка на границата и за самата граница, и за моста, и за нищо. Дано да имаме късмет. И така. Айде, след малко живот и здраве, включване от България. Айде, влезнахме се вече в България. Малко ми поолекна. Много бързо минахме границата, без проблеми, без драми. Направихме даже тук една почивка на Русе и излизаме сега от града и продължаваме. Идваме още доста километри. 5 часа вече, може би точно като се стъмни и ще се приберем. Да не правим сега сметки, караме, а пък когато се приберем, тогава всичко да е наред, пък да. Айде, излизаме от Русе, да се надяваме да няма много трафик, особено горе по прохода, камиони, мамиони. Лично ми се навира между камионите. Ама няма избор. Да, Велико Търново. Ще ходя якичко тук. Малко само. Да. Да. В Гурково. В Гурково, после фащаме малко надясно по Подбалканския и се отбиваме към Стара Загора. Там през онва се фащаме по Подбалканския, след това там се отбиваме по Мъглиж. Мъглиж. Еми оттам се отбиваме за Стара Загора. Дето се прибирахме от Трявна, същия път. От Трявна, дето се прибирахме! Много яко, а? Ще не ждам. Доста добре се движим, държим темпо.
Добре! Хванахме прохода, айде да си пожелаем и тук да няма много трафик. За сега смятам, че доста добре се движим. Да не отчасвам работите. Не ми е от любимите проходи, ама от тук е най-бързо. Така че да. Както ви казах и предния път отрядно като минавахме. Ако не ви се налага, не дейте от тук. Много е неравно, много дупки, коловози от тировете, трафик много, особено сега с румънците е нещо страшно. Гледайте тук малко гледки, густичко ми става малко, въпреки че трафика, не е много сериозен, ама настигат се такива колони и се чудиш какво да ги правиш. Иначе тук е красивичко, въпреки че това не знам как да го опиша този проход. Не е някой от тия така туристическите. Гледайте, зараз. Гледайте. Много якичко, а? Ей! Близко сме вече, близко сме! Заредихме тук на Чирпан и подхващаме последния стинт. Много съм изморен. До тук сме на 635 км за днес. Добре ли е? Майко мила. Тук мисля да сложа край на видеото, защото съм много изморен. Направо не ми се приказва нищо. Не само от умората, ами от емоциите тук. Вчера, днеска. А пък и след малко ще стъмни, няма да се вижда много добре на камерата. Така че, да. Надявам се все пак да ви е харесала разходката. Видеята да са ви харесали. Ако нещо не ви допада, отворен съм за предложения. Как да ви ги правя по-интересни. Ако пропускам нещо да сложа, което ви е интересно, искате да видите и така нататък. Надявам се повече да нямаме такива премеждия и проблеми, които да ни нарушават плановете, да се налага да приключваме по-рано и така набързо да се прибираме вкъщи. Ама такова е. Машини са, още повече моята машина е доста стара, на доста километри, така че да. Зареждането, откакто съм го взел, всичко си беше наред. Ама ето, дошъл момент. Що трябваше да му дойде момента на 650 км от вкъщи, не знам, ама там е трябвало. Както и да е. Важното е, че ние сме добре. Оправихме положението, така че пари се печелят. Да така. Пак казвам, надявам се да ви е харесало. Ударете по един лайк за премеждията, през които минахме, така да усетим вашата подкрепа.
Ако ви харесват и видеята и това, което правя, може да се абонирате. Със сигурност не сме се отказали да правим други такива и подобни обиколки. Така че да се надяваме живот и здраве, да има и други интересни места за показване, да ходим и така нататък. Само че да е интересна маршрута, местата, на които ходим, а не да има такива интересни в кавички ситуации. И да, няма какво повече да ви говоря, да удължавам излишно видеото, така че казвам ви чао и ви очаквам в следващия влог.